Здравей, шоколите, аз съм Мързак и добре дошли във второто епизод, че на Outlast Whistleblower, драги зрители, продължаваме там, където бяхме паднали предишния път от... не знам, от някъде паднахме и бяхме кацнали някъде и казах, че спирам до тук, защото беше прекалено травмиращо и като знам, че днеска трябва да снимам на тази игра и че този клип вие трябва да го обработи някъде. Тъфа, чува се някакви музики в съседната стая. Та... аре, какво става с тази музика? Пах малко. Какво става с тоя лоудинг? Добре, чайте, че тук лоудинги, там музики, та вънка някакъв режи с циркуляра. Добре, чайте сега, добре. Та... а! Та има някаква батерия, бе. Мбо! Добре, чайте там. Че не съм се настроил за обстановка, ато аз си направя, не знам къде се намирам. Но видях тук е батерийка. Дай е тази батерия, брат. А така, бе. Добре. Гледай, аз ако махна камерата направо, откачвам се с тази тъмнина, бе. Добре. Гледай. Не! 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 Защо пак той е, бе? Брат! Какво в това, бе? Къв си ти, брат? Мас? Що умирам още в началото? Какво става? Къв то пот е? Кво има толкова на пода, че забива в пода, брат? То ми скара къл, омага, бе! Мъкве, бе! Дебел задник! Айде, изчезвай! Махи се! Тарантунгел! Чао, брато! Не знам за теб, но аз се махам от тука. Ти... гледай си работата. Добре, сейвинг. Къв беше това, брат? Извинете, момчета. Ще ме извините. Не иска да ви притеснявам. Защо започваме така тежко с това, това е све? Какво става тука, брат? Защо започваме толкова тежко, бе? Това трябва да го изключим, така ли? Сейвинг, окей. Добре, знаете ли, че забравих да отида по малка нужда до туалетната преди малко, което е голяма грешка, че ако тука се налага да вадим на Nothings чифтовете с гашите, направо не мисли. Добре, брат. Къв той епизод е? Защо всичко започва така, бе? Омага, чувам някакъв да блъска изведнъж. Чакайте малко, бе. Ей, в първата аут аз имаш един деци блъскаше главата в стената, така, бе. Знам, че там беше долу в затвора. В... кой това е? В едно такова, в една... кажи го да е, в една колона. Гледай, три пъти си изкарвам акъл в първите 3 минути, примерно. То тук не имам отваряне, защото ще вземе апанне. Не ми харесва тука, брат. Да ви кажа ли, че не ми харесва? Сега тука ще стане някой труп, нали? Кава ми, тука ще стане някой. Добре, няма никой. Фак! Защо пак ти, бе? Той идва ли? Идва, бе! Ала тук, брат! Никой не мата храня, братко! Мах се от тук, бе! Е, тук съм, здрасти! Ела! Чао! Къв то, бе? Айде, без много това, фид ми, защото пожава ма дразниш.
Не, бе! Чао! Тук не мога да дойдеш, нали? Тук не мога да дойдеш никакъв шанс. Пуста с тази игра, брат! Пуста с това, бе! То фиди ми нещо много се е насилил, бе! Къде? Кво толкова искаш да фидмиш? Да фидна аз теб. Как мазно тръгнахме да дърпаме тази врата. Нищо не видях. Ай, няма никой там. Окей. Чайте, че направо... А, си скарал макъл от Китай, от Япония, от всяка. Направо припадам тук. О, тук имаме някой още жив от тия. Не спираме ли тук това? Какво това е, брат? Дразниш ме. Тук имаме газ, което не ни пречи. Аз навлизам в някакви стаи, блъскам. Стига, какво са столове! Там имаме врата. Чай са. Опа! Здравей, братко. Чао, братко. По принцип, логиката на играта като цяло на Outlast е, че откъдето идва изрода, там трябва да отидете. Затова правя точно това. И по принцип в хорор игрите като цяло работата е такава. Защото вие трябва да заобиколите изрода. И след това да оправите, нали, работите там, да идете там, където трябва. Добре. Use the shortwave radio on the prism. What the fuck, какъв то... Добре, от време на време това с нещо ми залагва. Всъщност, това е може би веднъж на епизод. Ама той е при сейвовете. О, не. Чайте само малко, чайте! Какъв то гъл подпрета, брат, чайте! Кво ма гледаш? Какво ма гледаш? Некъв гълб тук, драй зрители, ми се мерка на прозореца. Ехо! Пенчо, ти ли си? Добре, чай сам. На къде трябва ти да? Фак, аз трябва да се върна. А къде е оня фид ми? Фак! Мале, как той не беше на коса, ме? Ако съм беше тоя да ме убие, бе? Брат, по-бързо става врата, бе. Айде! Шани! Да те видя сега! Пускайте тука праднята. Фак! То беше точно зад мен! О, М, Г! Outlast Whistleblower О, М, Г! Дай си релоднем батериите, аз тук ще умра, бе. А това е друго вече. Та не мога и да. Гле, тук какво е ставало? Тук е някакви документи? Не, добре. А, ето готово, тук дете ни каза. О, what the fuck? А ние излезахме навънка ли? Ло! Трази ти, вече не сме в тоя сайлон тука. What the f... Как се очаква аз да видя нещо тука, бе? Пак ли го казваш това? Баце, вече не съм твой. Ще ти го казвам съвсем простичко. Няма да псувам. Добре. Това не мога да се скача по това, бе. Не, но видях някакъв там. Което не ми харесва от гледката, която видях. Защото знам, че не съм сам тука. И че има някой, който притичква. Разбирате ли, че някой притичква тука, драги зрители? Той е умрял. Не, защо някой тича, бе? А, тук е окей. Да, но тука не е. Омагато нищо не се вижда, бе. АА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 
the fuck? Ей, не, човек! Та игра не е сериозна, бе. Как се близо тука, бе? И пак нищо не виждам. Разбирате ли, че чувам някой, бе? Някого, по-точно. Който съм го чувал, съм го чувал. Ай, чао! Е, къде е моят ключалката на това нещо, като нищо не се вижда, бе? Добре, добре, тук е отворено, айде. Абе, честно ви казвам, това с Висъл Бор е много по-зловещо, отколкото това с едно, бе. И две, като цяло. Някой трополи там. Не, момчета. Но! Бат ти тъпи си, бе! И тука нема изход, нали? А то тука... А то няма накъде други да, бе. В смисъл... Нали? Не. То тука не мога да се влезе. Ла! А сега на къде, бе? В смисъл, тук не мога да се скачим. Тук вътре няма на къде. Има само врата. Тук е нещо. Някаква шахта. Не. Добре, добре, добре. Изхода е някъде другаде. Тук е нещо да имаме скрито. Не. Тук вече отключим. А те някакви там си играят на баскетбол, бе? Фак. Фак. Фак, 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 фак. Няма, просто няма да коментирам, това е. Ево. Той печага тука си полягва. Той печага тука също. Добре, че сме пациент, защото ако бяхме... Някакъв от персонала тук ще да ни убият вече 100 пъти. Добре, вече сме при това печага. Здравей, печага. Имаш много готини очи. Аз ви казах, че просто тия не искам вече да ги коментирам. Каквито и да се изроди тук. Мали искам сейфа, разбирате ли, бе? Разбирате ли, че искам някакъв мижав сейф? Поне малко да се спаса за момент. Да знам, че имам някаква надежда. Човек, за какво си причинявам като игра тази игра? Добре, сейвинг, айде. Живи сме, знаем, че сме достигнали до тук. Тук, като бажа в затворите с тия тренировъчни игрища, не ми харесва. Момчета. Момчета, айде без тия, а? Аз се върнах тука ли, бе? Аз чувам някого, бе. Мале. Мале. Добре, явно трябва... А! Значи то не може, тук не може... А? Не. Ха. Значи трябва да е от тук някъде, бе. Баш тук трябва да се. Чай само... Тя тази врата... Идваме до тука. Дори да моля се отиде, не. Това тук е то, дето пазач са го направили на мармолад. Добре, може би трябва да се върнем. А, момчета!
Нали няма проблеми с вас? Здрасти! Чао, момчета! Чао, момчета! Няма се занимавам с вас. Просто ви подминавам, нали? Спойлспорт, мисля да го подминем този спойлспорт, нали? Всичко точно ли е? А така. Не искам само напрежение от ваша страна. Само напрежение не искам. Вътре имаме документи. Само не искам да съм... Нещо ми примигна тук, аз не знам какво беше. Документи, които няма да взема. Между другото, знам, че изпускам документи. Вие ми го написахте, обаче аз не се стремя да ги събирам, дори не ги чета, така че... Само когато ги видя, тогава ги взема. Дай, аз минавам точно над тях. Брат, къв си ти, бе? То добре, че беше някакъв изплашен, че ще да си помисли, че тръгвам да напада. По-полека, брат. Нали, всичко е окей. Добре, ясно е, че сме натам, обаче да пробваме и тук. Добре, продължаваме нагоре. Леле, от известно време не съм изпитвал такъв страх специално в Outlast. В Outlast 2 имаше моменти Да, той е починал вече да ги мъдри някакви работи. Братле, не знаем... Какви си спринтьорчето там, брат? Лоурайдър, без лоурайдър. Айде без лоурайдър, а? Добре. Така, сега трябва да намерим тук някъде да се обадим. Ето го е! Добре, радиото. О, не! Стига, брато! Лут ли си, бе? Лут ли си, бе? Ето го то, дето ни прати тука. То как е жив все още? То не ме ли губи някой? Аз чувам нещо зловещо, бе, брато. Дай хир! Някак да умра тука, братле. Това е това дебелия, бе! Бързо! Е, това не е магията. Аре, бе, дебел! Това луня, бе! Дебели от това седно, бе! What? Пак някакво... What the fuck? Какъв тоя лако е човек? What the fuck? Играта забили, бе! What the fuck? Стига, бе! А то жив, аз си мисля, че някакъв ще ми се развика във всеки момент. Добре, кво е стат... Ооо, чакай малко, бе! Това е Чичо Фестър, бе! Това е Чичо Фестър от първата игра, точно той ни хвани и ни заби с принцовката. И тук, когато идвахме един полугол, пишеше Down the Drain и го повтаряше Down the Drain, Down the Drain. А тук е тренал Чичо Фестър да го пише. О, мъга, и ние дойдохме ето от тука. И паднахме точно в тази дупка, явно пак трябва да паднем тука. Значи ние всъщност сме тук преди героя ни от Outlast 1 да дойде. Аз стоям към изхода. Тук що е блокирано, бе? Тук преди обаче не беше така. Това беше затворено.
Дебеля ли, бе? Пак ли тази свиня, бе, братко? Писна ми от свине, бе! Писна ми се занимавам с свине! О! Къвто лудинко е! Добре! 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 О, мале, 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 тази игра ще му се сипе! Тук ли падам? Тук ли падам? Добре. Добре. Чайте, че с този дебелак. Значи първо беше оня с резачката. Добре. Но аз им чувствам, че звънка няма никой. Да. Значи първо беше оня с резачката. След това стана този дебелак. Кой очакваме още да се присъедини към купона? Къде сме тук, бе? Това... Какво е това място тук? Смисъл... А, има нещо, бе. Чакайте, бе. Ба, има картофи и кафтета има. Нищо няма тук, брато. Добре, махам се. Уоу, леле, без камера, без светлина е направо убийствено. Добре, аз врати не мога видя, ако не съм сторил това. Обаче тук има, но тя е заключена. Следователно... Откъде сме? Чайте малко. Тук врата, освен тази заключената, няма ли? Няма. Ама чайте малко. Оттам кът няма. Значи на самния път, а друг път нямаме. Обаче аз тук видях ете това. И си помислих, че е безсмислено, обаче точно тук е бил пътя. What? Е, гати! Добре, тук сме! Къде сте, бе? О, тук обаче тече някакъв ток. Няма да можем да се справим. Нали? О, да, тук тече ток. Мисля дори и да не пробвам. А, няма да имам там. Ще ме извинявате, ама няма да посмея. Не. Няма шанс. Добре, не сме насам. Той е умрял, обаче си взема батерийката. Като е умрял. Пичагата ми дава в подарък батерия. А, добре, насам сме, може би. Може би. Тая врата пак е заключена. Поста с тия батерии, те са хъбът като хляпа. Свършват като топъл хляб, човек. Глед какво става тук, глед. Глед какво... Брат, мисля, че знам какво прави той и мисля, че и вие се досещате какво прави. Но мисля, че... Не е сега момента да правиш такива работи. Мисля, че би било по-удобно да си вкъщи и да има нещо, на което да го правиш, а не върху трупове. Нали се сещаш? Оле. Мъхвай, брат! Мъхвай, брат! Добре. Значи пуснахме тока за това нещо. Така. Ся. Добре, тук що годе е светло. А! А те пани пуснаха тук, бе. Някой нещо си прави някакви номера с нас, брат. Няма как, няма стане, брато, няма как, съжалявам. Добре. Мале, мале, мале. Мале, направо не ми се мисли. А, па са го пуснали тоя ток, бе. Брат, къв си ти, бе? Той е зад мен. Няма и да спирам, за да се уверявам в това. Къде е, бе? Къде трябва ти да бе? Добре, тук съм. Ай, ревудния тази батерия, защото ме дразниш. А ние сме точно отгоре на това, къде бяхме преди малко. Аааа...
Нещата почват да се намесват. Наместват. Наместват, не наместват. Идиот! Е, как им чувство, че всеки един момент нещо се случи. Е, как им това мазно чувство. Нещо неприятно имам предвид. То е ясно, че нещо се случи, ама... Нито ще е приятно... Чао! Нещо падна във водата, не искам и да разбирам какво било. Сори! А? А? Насам ли сме? Откъде ги бутат тия, бе? Скарвам се къл, бе! What the fuck is this shit? Добре, нямам никаква представа вече какво се случва с Outlast и Sobor като цяло. Тъмна Индия ми е. Обаче Whistleblower е някъде наблизо. Като чувам това, тази въздишка, значи Whistleblower е наблизо. Аз колко време снимам? Аз бая напредвам. Ма и времето напредва, и драги зрители. На следващия сейвинг ще сложим край на този епизод, само да видим къде ще бъде този следващ сейвинг. Ето го. Добре, драги зрители. Тук ще приключим този втори епизод на Outlast Whistleblower. Графиката отвънка е гадна, обаче някакво тук е... Що годе? Уоу, ето го, ето там, там беше всичко. Чайте да се опитам да скочи тук да видя какво стане. Добре. О, не, не! Брат! Не, брат! Брат, дръж се, бе! Дръж се, бе, брат! А ние пробихме тази стена на Бентли, какво е това? Не знам, но пробихме стената и паднахме вътре. Да фак. Ранени сме. Добре, че сме облечени поне като пациент. Това е поне някакъв плюс. Защото няма да ни погнат нормалните, защото тия не нормал... Те няма нормални тук, ама айде. Добре, ето на този се изпираме, драги за ти. Чувам някакви мацки, но сега ще се разправяме в следващия епизод. Много ми харесва този клип на Outlast. Ако е така, натиснете лайк, оставете коментар, че се абонирате и ще се видим в следващия клип. И до скоро. Чао!